Здравейте! Аз съм Людмил Боянов, консултант жилищни имоти в Art Courier Estate. Това е видеоблога на Art Courier Estate. А днес ще поговорим как да отдадем имот под наем. Това ще бъде темата. Провокирана е от вече, тъй като сме в месец август, от наближаващото започване на сезона на отдаването под наем, което започва някъде към след втората половина на август, вече от 20 август и така е интензивно засилено до ноември включително. Затова ще имаме няколко последователни теми, които ще разкажем за отдаването и наемането на имоти. Днес ще поговорим за това какво трябва да направи бъдещия наемодател. Уважаеми наемодатели, да подготвите апартамента за отдаване под наем прилича горе-долу почти по същия начин с това, което правите при продажба. Апартаментът трябва да има така наречения търговски вид, да е почистен основно, да са измити прозорците, да са премахнати всички излишни мебели, вещи и така нататък. И вече стигаме до пускането на обява. Съветвам ви да не слагате в обявата дискриминационни текстове, като не искаме домашни любимци, наемателите да са само двойка или само момиче или нещо подобно. Когато ви звънят по телефона, уточнявайте тези неща при телефонен разговор. Сега ясно е, че ако е възможно още първия наемател да се обади да наеме апартамента, да не се занимавате с това да ви звъни постоянно телефона, но ако сте решили да отдавате сами имота под наем, трябва да се подготвите за тези неща. Иначе другия вариант, разбира се, остава консултант на движими имоти. Така че подготвяте имота, правите едни хубави снимки, хубаво е дори едно разпределение да начертаете един текст, който да не е много дълъг, да го пропускат и да не го четат. Най-важното от какво се състои апартамента, акцентирайте на важните неща. Важно е да се отбележи, ако не е даван до сега под наем, да се напише, че на практика това е апартамент, който ще се предложи за първ път на пазара на наематели, че е освежен, че е купено нещо ново, акцентирайте на тези неща. Не купувайте излишни мебели, особено ако е частично обзаведен, пишете ли, че е частично обзаведен и хубаво, освен по снимките, да изредите какво включва апартамента, за да може бъдещите ви наематели, някои наематели искат да се нанесат в изцяло обзаведено жилище, как се казва, да си внесат само чехлите. Други наематели имат някои вещи, включително уреди или някакви не толкова масивни мебели. Пускате обявата, правите огледите, пак за огледите хубаво е преди всеки оглед да се проветри, да се сложат някакви ароматизатори в апартамента, ако е възможно. И следващия път ще поговорим за това как се процедира вече, когато намерите наемател, какво правите, как да подберете наемател и също така теми в този дух относно наемите. Това беше за днес по темата как да отдадем недвижим имот под наем, като тук, разбира се, говорим акцентирано върху жилище. Радвам се, че бяхме заедно, очаквам ви другата седмица. Аз съм Людмил Боянов, Art Courier Estate. Благодаря ви и ще се радвам да ви видя отново.